Америка избра. Джо Байден е 46-тият президент на Съединените щати. За битката за Белия дом разказваме след секунди. И още теми в По света и у нас. Трима души загинаха в тежка катастрофа на пътя между Ботевград и Враца. Челно се удариха джип и автобус. Към шофьора няма никакви упреки. Това не е един от най-добрите шофьори. Спор между шефа на Александровска болница и шефа на единствената в България клиника по трансплантации. Причината – трансформират клиниката в COVID-отделение. След това, ако бъдат преместени и станат лошотиите, кой ще е виновен? Бяхме в стая с 8 легла, от които 4 трансплантирани и другите бяха с вирусни заболявания. Една го отхвърли бъбрика и трябваше поспешно, за да бъде премахнат. Готова ли беше София да посрещне очакванията ръст на заболелите от COVID? Тази вечер след новините. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. Събота, 7 ноември. Аз съм Даниил Михайлов. Кандидатът на демократите Джо Байден печели изборите за президент на Съединените щати. Минути след 18:30 българско време беше потвърдено, че Байден получава 20-те гласа от електоралната колегия на щата Пенсилвания. Така, общият брой на гласовете за Байден става 273 от необходимите му 270 за Белия дом. От лагера на Тръмп заявиха, че той не признава поражението и ще го спори в съда. Резултатите обаче показват, че Доналд Тръмп става първият действащ президент от близо 30 години, който не е преизбран за втори мандат. И така, изходът от битката за Белия дом вече е ясен. Преброяването на гласовете не е завършило, но Джо Байден си осигури 273 електори и резултатът не може да бъде обърнат. Републиканецът Доналд Тръмп остана с 214 гласа и няма шансове да изпревари своя опонент. Победата на Байден на практика беше сигурна, но я обявиха след като той спечели 20-те електорални гласа на щата Пенсилвания. При преброени 98% от бюлетините, той води пред Тръмп с над 34 000 гласа. Изборът на Байден печели изгрева на нов ден на надежда за Америка, заяви председателя на камерата на представителите Нанси Пелоси. И първите коментари. На скайп линията ни е журналистката и анализатор Ваня Евтимова, която следи отблизо събитията в Съединените щати. Добър вечер, Ваня. Какво означава този избор? Добър вечер. Първото нещо означава, че този агонизиращ процес, в който сме от вторник вечер, на това безкрайно броене на гласовете, тази несигурност, това нещо приключи. Вече знаем със сигурност, че Съединените щати имат президент и могат да погледнат за бъдещето. Другото нещо е, че Доналд Тръмп тези 4 години на разделение надеждата е, че те ще останат в миналото. Ваня, каква промяна очаква Америка и света с избора на Байден? Джо Байден обещава да е президент на трансформацията. Той не обещава, въпреки че той официално не го е казал, но той очакванията, че няма да бъде повече от един мандат. И че ще се опита да обедини Америка, защото страната наистина е дълбоко разединена и с много проблеми. Че той ще бъде президент, който ще работи много по-малко шоу, нали, което видяхме от Доналд Тръмп за света. Мисля, че трябва малко да понамалим очакванията за голяма промяна в американската политика към света. Съревнованието с Китай няма да отмине. Това са дългосрочни проблеми. Това, което ще бъде промяната, е тона. Защото Джо Байден, той е предвидим. Той е работил с международните лидери много години.
това чувство на предвидимост, което го нямаше по време на администрацията на Доналд Тръмп, то ще бъде възстановено. Как ще действа сега щабът на Тръмп? Щабът на Тръмп, всъщност затова разбрахме, че нещо се случва тази сутрин, когато Доналд Тръмп отиде да играе голф. Това означаваше, че неговия екип получил предварителна информация, че гласовете ще бъдат обявени, че преброяването на гласовете в Пенсилвания ще бъде обявено много скоро. И Доналд Тръмп трябваше да е далеч от Белия дом, за да не изглежда, за да има по-добър имидж. И това, което видяхме Доналд Тръмп е неговото заявление, че той няма да признае, изборите не е минало. Даже в момента, когато медиите обявяваха, че Байдън е победител, имаше пресконференция на щаба на Тръмп, които заявиха, че ще имат нови съдебни дела и така нататък. За тези съдебни дела няма основание. Тръмп до голяма степен трябва сега се опитва да обедини и да задържи базата си, базовите си избиратели, защото има гласове, които се опитват да го убедят, че може след 4 години отново да се кандидатира. И това, което те в момента се опитват чрез всичките съдебни дела и така нататък, е да държат базата заедно. Ваня, кога всъщност се очаква да бъдат официално обявени резултатите? Ами всъщност много от щатите, преброяването всъщност продължава, но вече има толкова малко гласове, че не се очаква да има никакви промени. Невада по принцип другия петък чак е крайния срок за сертифицирането на изборите. Тоест финалните бройки, там останали някои писмо в някоя поща и така нататък, това още няколко дена ще се броят. Но вероятно другата седмица в петък ще бъдат най-крайните резултати. Очакват ли се нови послания от новоизбрания президент и от вице-президента? Новите послания, това е за обединение. Джо Байдън, първото му послание беше, че той ще е президент на всички американци, т.е. подаване на ръка към тези, които гласуваха за Тръмп. И нали, сега момента е наистина исторически, трябва да кажем, с избирането на Камела Харис като вице-президент. Това е първата жена, която е, тя е от смесена раса, дете на имигрант, и това е наистина голям исторически момент. И както казахме, въпреки че е негласно, се знае, че по всяка вероятност Джо Байдън ще бъде само един мандат, и това отваря пътя за Камала Харис да бъде президент, да се кандидатира за президент след 4 години. И последно, кога да очакваме първата реч на Байдън? Ние имаме готовност да я излъчим. Всеки момент се очаква. Даже аз в телевизора върви до мен, очаквайки всеки момент да започне речта. Наистина много исторически момент. Добре, благодаря. Благодаря. Ваня Евтимова, наживо от Съединените щати. Бивш вице-президент и любимец на афроамериканската общност, Джо Байдън влиза в Белия дом за втори път, но сега като президент. Да, като политик с дългогодишен опит, може би и така можем да го опишем. Политик, който дава надежда на мнозина, че Съединените щати ще сложат край на разделението, настанило се в обществото. Кой е Байдън и кои са тежките събития, превърнали го в човека и политика, който е днес, Цветлина Йорданова разказва. Битка за душата на Америка. Така Джо Байдън определя каузата на своята кампания. Ако дадем 8 години на Доналд Тръмп в Белия дом, той ще промени завинаги и изоснови характера на нашата нация, нашата същност, а аз не мога да гледам безучастно.
Джо Байдън излезе от сянката на вице на президента Обама и влезе в главната роля на претендент за най-високия пост. С амбицията да е повече от алтернатива за противниците на Тръмп, като предложи визия за Америка в контраст с неговата. Днес нашия дом е разделен, но това, приятели мои, не може да продължава. Изправени сме пред твърде много кризи, имаме много работа. Чака ни светло бъдеще и не можем да разбием кораба си в плечините на гнева, омразата и разделението. От битката с COVID-кризата до ролята на Америка в света, той няма допирни точки с президента. Байдън многократно осъди подценяването на пандемията от Тръмп. 220 000 американци са мъртви. Дори да не чуете нищо друго от това, което ще кажа тази вечер, чуйте това. Никой, който е отговорен за това, никой, който е отказал да поема отговорност за смъртта на толкова много хора, не бива да остава на поста президент на Съединените американски щати. 1972 е повратна в живота му. Едва на 30 изненадващо печели срещу влиятелен републиканец място в Сената от щата Делауер. Месец по-късно съпругата и дъщеричката му загиват в катастрофа, а двамата им синове Бой Хънтър са ранени. Байдън полага клетва за поста до леглото на едно от момчетата в болницата. Това е началото на 36 години служба в Сената. През първите години пътува с влак до Вашингтон, за да бъде вечер с момчетата. Втората му съпруга Джил приема да се омъжи за него едва на петото предложение за брак. След подписването двамата гледат мюзикъла Ани на Бродуей. По-късно се ражда дъщеря им. През 2015 година синът му Бо Байдън, който е в зората на блестяща кариера в Демократическата партия, умира от мозъчен тумор. Байдън умее да печели сърцата. How old are you? 17? No. Five. Да размива и да трогва. На 77 години Джо Байдън би бил най-възрастният президент. В тандем с енергичната Камала Харис изглежда готов за предизвикателството. Да поеме кормилото на страната, на която е служил цял живот. А какво всъщност се случи днес? Как станаха ясни резултатите и първите реакции на двамата кандидати, обобщава Мартин Гицов. Прогнозите за победата на Байдън се основават на неофициални резултати от щатите, които приключиха броенето, но и на очакваните резултати от щати като Уисконсин, където броенето продължава. Демократът получи 74 милиона гласа, повече от всеки друг кандидат президент на Съединените щати. В Твитър победителят заяви, че е поласкан от избора на американците и сега е време за преодоляване на разделението от предизборната кампания и обединение на страната. Опонентът му Тръмп привлече 70 милиона гласа. Втори резултат в историята при безпрецедентна избирателна активност от повече от век. Щабът на републиканеца започна серия от съдебни оспорвания, но не представи доказателства за изборни измами. По-рано Джо Байдън изрази увереност в победата си, но се въздържа от победна реч и очерта най-належащите проблеми. Всеки час става ясно, че рекорден брой американци от всички раси, вероисповедания, религии избраха промяната пред още от същото. Те ни дадоха мандат за действия по COVID, икономиката, климатичните промени и системния расизъм. Те дадоха заявка, че искат страната да се обедини, а не да продължи да бъде разделена. По-рано пред Reuters анонимен републикански представител отбеляза, че само Доналд Тръмп не вижда, че мачът е приключил. 78-годишният Джо Байдън се завръща в Белия дом след два мандата като вице-президент при Барак Обама. Демократът ще е най-възрастният държавен глава в американската история. До сега този рекорд се държеше от загубилия Тръмп, който е на 74. Байдън води със себе си първата жена вице-президент на страната. И двата лагера сравняваха значимостта на вота с изборите по време на гражданската война от 19 век и Великата депресия. Джо Байдън мечтае за Белия дом през по-голямата част от 50-годишната си политическа кариера. Сега постижението на живота му ще е и най-голямото му предизвикателство. А привържениците на демократите вече започнаха с тържествата в Съединените щати. Виждаме картина на живо там. Джо Байдън, 46-тият президент на Съединените щати, след оспорвана битка от 3 ноември насам. Другите новини от съботния ден. Пореден тежък инцидент на пътя. Трима души загинаха в тежка катастрофа край ботевградското село Литаково. Челно се удариха джип и автобус. Ранените са настанени в столичната болница Света Анна. Сега оттам с още информация включваме Тихомир Игнатов. Добър вечер!
Добър вечер. За съжаление, днес към черната статистика на пътна полиция ще бъде добавен нов случай. Тревожното е, че и този път ставаме свидетели на изключително тежък пътен инцидент с участието на младежи. При удара край Ботевград в джипа на място са загинали шофьора и неговия спътник. Поне официална информация, единият не е имал шофьорска книжка, тъй като е бил непълнолетен. Проверява се дали именно той не е шофирал. Разбира се, това ще определи разследването на прокуратурата. GPS-а на автобуса, в който са пътували работници, прибиращи се от нощна смяна, е засякал скорост от 82 км в час непосредствено преди удара. Шофьорът също е пострадал доста сериозно. На място са помагали очевидци, за да могат част от хората да бъдат извадени от смачкания автобус. Подробности нека видим в следващия репортаж. Около 6:30 сутринта на пътя Ботевград Враца край Литаково челно се удрят джипи автобус. Трябваше да излезем през прозорец, да скачам. Това може удобно да поемата. По джипа, който е от другия участник в ПТП-то, след минутка-две са минали други такива ловни джипове, които след като са видяли какво се е случило, са минали отдолу по земния път и просто никой от тях не е реагирал на това, което се е, нали, поне да спрат, да помогнат или с каквото могат да свършат работа. По първоначални данни, джипът е навлязъл в насрещното движение при изпреварване на прав участък и се ударил челно в автобуса. След жестокия сблъсък, автобусът, в който пътували около 40 работници от Ботевградския завод, излязъл от пътя и се ударил в край пътно дърво. В джипа са били двама младежи. Единият от тях няма шофьорска книжка и се изяснява кой е карал. Те са загинали на място. А към шофьора няма никакви упреки. Изключително търпелив, изключително внимателен шофьор. Това ни е един от най-добрите шофьори. Нали, машината беше една добра машина, която е поддържана. Ние сме от хората, които не пестиме от ремонтите на нашите автобуси. От автобуса най-тежко са пострадали две жени, които са седели на предните седалки. Едната работничка изхвърчава от предното стъкло. Заедно с шофьора тримата са откарани в столичната болница Света Анна. С екипите на Центъра за бърза помощ са докарани трима човека. Две жени на по 54 години и шофьора на автобуса, мъж на 64 години. Шофьора е с счупвания на двата крака, тежки счупвания. Няколко часа по-късно най-тежко пострадалата жена губи битката за живота си вследствие на тежките травми. На този фон данните на пътна полиция са доста стряскащи, а ето какво показва и статистиката. За първите 7 дни на ноември са станали близо 90 тежки катастрофи. Загиналите са 11, а ранените 103. От началото на годината тежките катастрофи са почти 5000, а загиналите 394. Карайте внимателно. Обобщение за катастрофата днес и данни от Тихомир Игнатов. И като казахме данни, към данните за разпространението на коронавируса у нас. 27,7% заразени с COVID-19 от всички изследвани, или лек спад спрямо предишните дни. Броят на новите случаи обаче продължава да е сериозен. Над 3800 при направени близо 14 000 PCR теста. В София за пореден ден броят на заразените е най-голям – над 1400. Задава ли се локдаун? Въпросът е към Йоана Миланова, която следи темата днес. Добър вечер. На този етап отговорът е не. Вицепремиерът Томислав Дончев заяви днес в предаването Денят започва с Георги Любенов, че по този сценарий ще се мисли след увеличаване на броя на заразените с коронавирус или повишаване на смъртността заради вируса. В страната ни, подобно на други държави, допълнително мерки ще бъдат въвеждани на местата, където заболеваемостта е най-висока. Така, например, в София от днес непълнолетните могат да влизат в търговските центрове единствено с пълнолетен придружител, а от утре ще бъде въведен зелен коридор за пазаруване за хората над 65 годишна възраст. Тези нови мерки създадоха още днес известно объркване в столичани, но подробности вижте в репортажа. Първоначално столичната община обяви, че зеленият прозорец за пазаруване ще бъде от 10 до 12 часа. По-късно, след обсъждане с хранителните вериги и граждани, часовия диапазон бе фиксиран от 8 до 10. В част от магазините започнаха да прилагат мярката още днес, въпреки че е в сила от утре.
Затягането на мерките в най-засегнатите точки в страната постави въпроса, наближава ли локдаун в България. Дали има други допълнителни мерки, които могат да бъдат взети? Да. Имаме списък с мерки, ескалиращи мерки, с повишаване на контрола, с допълнителни мерки, които рестриктират и движението, но считаме, че поне към днешен ден няма нужда такива да бъдат предприемани. Военните болници активно се включиха в лечението на вируса още в началото на пандемията. Обмисля се армията да се включи и по друг начин. Аз разработвам един план, при който хората в армията, които са преболедували коронавируса, да се организира една кампания, за да даряват плазма, за да може да подпомагаме хората, които са в нужда. Близо 14 000 са направените у нас PCR-тестове за последното денонощие. Според лекарите обаче рано или късно ще отстъпят пред бързите антигенни тестове като метод за доказване. Изключителната чувствителност на PCR-теста към момента натоварва системата, изкарва много хора в карантина, нали, и контактни. Всъщност не всеки от тези хора е толкова заразен. Достоверността на бързите антигенни тестове е достатъчно добра, е много добра. Голяма част от преболедувалите коронавируса задържат антитела поне 5 месеца, показват изследвания. Дали повтаря? В повечето случаи не повтаря. И ако сметнем, около 40 милиона са в момента миналите през инфекцията с неактивните случаи, е, нали, от началото на броенето колко са. От тези 40 милиона и имаме документирани случаи за 29 човека, които вероятно са повторили инфекцията. Направени изследвания в колективи показват, че маските значително намаляват риска от заразяване. Не е задължително обаче да се заразиш, ако контактуваш с болен. Направено изследване в помещение от 10 квадратни метра показва, че здрав човек в него има шанс да се зарази от болен едва след около 80 минути, ако вентилацията на стаята работи. Единствената клиника по трансплантации в България ще бъде трансформирана в COVID-отделение. Това предизвика спор между шефа на Александровска болница, където се намира клиниката, и шефа на отделението, което ще бъде преместено. Директорът на болницата обясни, че пациентите ще бъдат прехвърляни в отделението по нефрология. Директорът на клиниката обаче каза за Посвета Юнаш, че няма да премести пациентите си без изрична заповед. Пациентите, претърпели трансплантация, ще бъдат преместени на място, където имало зараза. Простичко е. Пациентите са рискови. Там има COVID. След това, ако бъдат преместени и станат лошотиите, кой ще е виновен? Според шефа на болницата, COVID в отделението е имало, но в минало време. В тази сграда няма пациенти с COVID. Четвъртък имаше пациенти. В петък, 3 часа и нещо, се обаждах и там имаха COVID пациенти по думите на колежката, която е шеф на клиника там. Няма как да стане. Няма писмена заповед аз да дигна клиниката, да я разположа там, еди си какво, как, що. Всичко е устно. Това ме притеснява съвсем откровенно. Шефът на болницата наредил писмено единствено клиниката по трансплантации да бъде освободена. Не е казал къде. Затова лекарят освободил част от трансплантираните вкъщи. А в случай, че се влушат тези хора, които в момента са на домашно лечение? Не ми се мисли. Главата ми е бяла от това. Оставил четирима в тежко състояние и отказва да ги премести където и да е на своя глава. Дори вече да няма COVID в новото за трансплантираните пациенти отделение, има опасение, че смесването на трансплантирани с други пациенти е неприемливо. Тези пациенти бъдат ли вкарани в това отделение? Риска за тяхното здраве е много сериозен. В цяла Европа тези пациенти са изолирани винаги далеч от общия поток и никой не смее да ги мести. Неприемливо е и според човек, който вече е пострадал от нещо подобно след трансплантация. Бях в стая с 8 легла, от които 4 трансплантирани и другите бяха с вирусни заболявания. Значи ние спяхме с маските. Случай аз го отхвърлих бъбрека и трябваше поспешно, за да бъде премахнат. В едно нефрологично отделение, каквото е четвърто на Александровска болница, пак в стаи ще бъдем с други пациенти, които се лекуват от други заболявания, които пак ще бъдат вирусни или някакви други, които могат да бъдат заразни. Директорът на Александровска отрича да има такава опасност, просто защото всеки влизащ в отделението предварително се тества за COVID. И според вас няма опасност някой от бъбречно болните да се окаже с COVID в последствие? Защото дейността на клиника по нефрология е сведена до минимум
няма такива пациенти и тези ще бъдат отделени трансплантираните на друго място. Съгласен ли сте с професор Богов, че няма нищо рисково в това, в нефрологично отделение не, да бъдат? Не съм съгласен. Професор Богов няма никакъв опит с трансплантирани. Като лекар смятам, че ние имаме мястото на трансплантираните там. Директорът казва, че няма друга подходяща сграда за COVID-отделение. Въпросът стигнал и до здравния министър. В момента, в който аз записах на министъра СМС с последния ми въпрос, дали той като лекар, не само като министър, като лекар, смята, че това е обосновано медицинско, нашата комуникация спря. До този час лекарят няма писмена заповед къде точно да премести пациентите си и казва, че няма да изпълни устната. Директорът, професор Богов, знае ли и за вашата позиция? Абсолютно и не искам морални тежести. Аз мога да работя в Петрич, в Петърч, мога да работя и в София, във Варна, мога да работя в чужбина, не е проблем за мен. Към темата Северна Македония, според БСП няма условия България да подкрепи започването на преговори за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз. Това е позицията на изпълнителното бюро на партията. От БСП напомнят, че те подкрепят европейската перспектива на Република Северна Македония. Приветствали се и подписването на договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество между двете държави, но сега той не се изпълнява. В позицията си социалистическата партия настоява премиерът Бойко Борисов и външният министър Екатерина Захариева да представят българската позиция в Народното събрание преди заседанието на съвета по общи въпроси. Подкрепата за преговорите за еврочленство на Република Северна Македония коментира и военният министър Красимир Каракачанов. Според него позицията на страната ни е ясна, приета и от Народното събрание и не се променя. По думите на вице-премиера в Скопие са се надявали, че България ще направи отстъпки в името на добрите отношения и са подценили ситуацията. Според него все още има време преди окончателното решение за преговори и отношенията между двете държави да бъдат изгладени. Това може да стане, ако изпълнението на Междусъюзническия договор бъде гарантирано с декларация от страна на Република Северна Македония. Нашите тези са ясни. Ние сме ги повтаряли. Правиме един анекс към договора, да е много ясно. Слагаме конкретните срокове като условия за изпълнение. Очакваме декларация в писмен вид като решение, подписано, че те нямат и в бъдеще няма да имат нито териториални, нито малцинствени претенции. Приемат истинската теза, че историята, езика и културата на населението в географската област Македония до 1944 година е част от българската култура и история. И от тук нататък нещата са много ясни и се решават бързо. И отново за пандемията COVID-19. Нов дневен рекорд на заразени с вируса – над 581 000 по данни на СЗО. От 6 часа тази сутрин Гърция въведе национална карантина до края на ноември. Няколко поредни дни. Броят на заразените в страната е над 2000. Летищата и границата при кулата Промахон са отворени, но влизането в страната става с адресен код и отрицателен тест за коронавирус. Още за ситуацията в Гърция от кореспондента на БНР Катя Пеева. Излизането от дома от днес става само с разрешение от властите. Отиващите на работа излиза с декларация от работодателя. Напускане на дома за снабдяване с хранителни стоки става след телефонно потвърждение от властите. Под пълна забрана е събирането на хора, които не са от едно семейство. Прекратени са всички масови обществени изяви. Маски задължително се носят навсякъде. Ресторанти и кафенета работят само за домашни поръчки. Движението от една област в друга е допустимо само с официален документ при екстремна ситуация. Ще се опазим от коронавируса, но ще пострадаме психологически. Не може просто да затварят бизнеси, магазини. Менталното здраве на хората е в много лошо състояние. С обявяването на карантината телефоните зазвъняха непрекъснато за запазване на часове. Ние сме от услугите, които могат да работят два или повече дни след затварянето на страната. Чуде се как не ни набиха, някои бяха много настоятелни, но повечето ни клиентки проявиха разбиране. Само началните училища са отворени през карантината и то при строги мерки. Министерството на обществения ред завиши екипите по контрол на мерките. По улиците се движат полицейски патрули, които проверяват документите на хората, които са навън. Глобяват дори за неправилно носене на маска. Полицаи има и на спирките на градския транспорт. В Солун от няколко часа настаняват болни с коронавирус и в частни клиники. Не достигат леглата в държавните болници.
в готовност са линейки и вертолети за прехвърляне на болни с вируса от една област в друга, където има места. Не достига специализирани медици в COVID-отделенията, съобщават лекарите. А у нас хотелиери в Банско с нова идея как да се включат в борбата срещу коронавируса. Вместо да се превръщат в карантинни хотели, от Съюза на туристическия бизнес предлагат да настаняват пациентите от болниците за рехабилитация, а в самите лечебни заведения да се освободят болнични легла за пациенти с COVID-19. Подробностите от Антония Сокалинска. Добър вечер! Добър вечер, колеги! Хотели, които останат празни през зимата, да се превърнат в места за карантинирани. Това предложиха от Министерството на туризма и в някои градове хотелиери вече обявиха, че имат готовност да подкрепят тази идея. В Банско обаче смятат, че това не е най-правилният начин, по който хотелиерите да се включат в борбата срещу коронавируса. Защото има много неизвестни около самата идея, а и заради негативните последствия, които би имало за един хотел, в който са били настанени хора с опасно заразен вирус като COVID-19. Затова предлагат друго. Идеята им се зародила по време на събрание на хотелиерите в града, а предложението вече е изпратено и до Министерството на туризма. Подробностите в репортажа. Ако един хотел се превърне в болница за пациенти с COVID-19 или база за карантиниране на заразени, негативите за него в бъдеще ще са много, смятат от бранша. Но ако хотела се превърне в болница, той едва ли ще има добра заетост следващите години, тъй като сами разбирате, че това е нещо, което ще отпусне туризма. Нашите обекти, както казах, пак не са попригодени за такава нужда. Те биха могли да се адаптират, но не смятам, че ще бъде полезно без медицински персонал. Освен това, в хотелите в зимните курорти има много повече текстил, който е труден за почистване и дезинфекция и неподходящ за хора с опасно заразен вирус. По-скоро тази идея ми даде повод да се замислим за нещо по-рационално. Всички настанени пациенти или спланирани пациенти за рехабилитация в националните болници по рехабилитация да бъдат преместени в нашите хотели. Мислим, че това е много по-подходящо и по този начин ще освободим здравната система, ще освободим свободни легла в истински медицински заведения на здравната система. Преди 2 години всички спа центрове у нас бяха категоризирани по европейските стандарти и в тях работят подготвени специалисти. По закон ние трябва да имаме кинезиотерапевти, рехабилитатори, масажисти. Всички тези неща в нашия спа център са на лице. Може да започнем, дето се казва, още от утре да приемаме такива наши гости. Не говоря за болни, говорим за гости, които трябва да се възстановят след болести. По този начин ще се подпомогнат също и местните производители и ресторантьори, допълват от бранша. Днес Архангелова задушница, ден, в който почитаме и паметта на загиналите български войни. На отслужената панихида във военния мавзолей Косница на централните софийски гробища присъстваха президентът Румен Радев, министърът на отбраната Красимир Каракачанов и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. В знак на преклонение пред паметта на загиналите войни бяха поднесени венци и цветя. Гражданите на колене да почитат паметта на загиналите герои. Как се разпределят болничните легла за COVID-пациенти в столицата? Подготвена ли беше София за силния натиск върху болничната система? Това е темата на рубриката ни след новините тази вечер с автор Майя Димитрова, която вече е в студиото. Здравей, Майя! Здравейте! Единственото място, на което се разпределят свободните болнични легла в столицата, е Координационният център за COVID-пациенти. Как работи той? Показахме още във вторник, а краткият отговор е трудно и бавно. Най-вече заради липсата на електронна система, която да показва в реално време коя болница има незаети легла. След като пристигне линейка, трябва да се звъни на болница след болница, докато някой се съгласи да приеме пациента. През това време линейката чака. Обръщаме внимание и на един сериозен проблем. Въпреки увеличения брой на местата в COVID-отделенията последните дни, интензивните легла са отново на границата и това няма как да няма последствия. Повече след новините. Благодарим ти още по темата след малко. Завършваме отново с вълнищата новина днес. Кандидатът на демократите Джо Байден печели изборите за президент на Съединените щати. Байден получи 20-те гласа от електоралната колегия на щата Пенсилвания и така си осигури необходимия минимум за влизане в Белия дом. При обработени 98% от бюлетините той води пред Тръмп с над 34 000 гласа. Виждате картина на живо от лагера на демократите. В готовност сме да излъчим речта на новия президент, а темата в реално време може да следите и на сайта ни bntnews.bg.
Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Сега останете с След новините. Хубава вечер от нас. Виждане.